Приятели, вижте тук, намерих едно полигонче, може да се каже, паркче. Сега е март месец, ама тия дръвчета като цъфнат тук, всичките, ще е много приятно местенце. Хем ще има сянка, хем ще мога да се упражнява някой да кара, някоя я мотор. Его, горичка. Сравнително така, добре е. Добре. Минал съм 1000 пъти от тук и да не го видя. Ама сега вече го знам. Така ще направя едно кръгче да го видя цялото. Не е крайно зле. Как ми свети Райчо. Не е крайно зле, но даже тук на времето явно са упражнявали било някакво полигонче, защото има маркировки, заходи. Сравнително запазено е. Тук има едно като естакадка. Тук да тръгвате на ръчна. Да се учите гуми, има там някакви. Тук има такова разрешение. Тук готино е какво? Няма това. Да. Там е малко кално долу, там има гробище. Ма няма минаваме там, че съм си измил колата. Тук ще свия по... тук. Цак. Има алейки, тук може да упражнявате завойчета, леви, десни. Само да видя там кално ли е. Не е крайно кално, ама... Тук може наляво да свиете, така да упражните наляво, да минете направо, като кръстовища. Мисля, че е готино. Поне на мене ми допада, да е. Сега мисъл, има какво се желае, като ми скърца волана. Тия ребега. И тия гуменетки. Да. Тук змейка ли е, какво е, не знам. Виж как са наредени гумите. Човек може да си им премине. Да, тук може да се завие. Тук някой си тренира. То става фронтерка. Сега ще минем на... така. Цак. Гуменетките. И не е крайно зле. Тия дръвчета като цъфнат тук направо може да се упражнява човек. Гледам, асфалта е такъв едър, абразивен. Ще има грип на него, със сигурност. Така да мина от тук. И предполагам ще става и за... Той нанесен на някаква прах, естествено бакук има, нали? Просто няма начин да няма бакук, кофички, мизерии. Нали? Това е едно на ръка. Но е готино, да е. Като цяло е готино, защото не е малко. Така лекичко на първа. Може да се потренира добре и така. И тук има нещо така. Не е в идеално състояние, ама не е па и крайно лошо. Нали? Си имам предвид, че сигурно от тошово време. И така. Айде. Ще доведа приятели тук с моторите. Илко тук ще направи първите завойчета с мотора. Чао!